Днес е ден мечта. Освен, че се ходим само 15 км, няма 5 часа, на края на пътешествието ще попаднем в хижа Кашана при мама Данче, която има страхотни госби, а освен всичко останало, там ще бъде и наш Дани. Къде? Към детето. Яко беше тук. Много яко. Хубаво хапнахме. Супер хубаво сахме. Много хубаво ни посрещнаха. Там ли се? И той ще стана да позира, ама ти... Кънчувачо. Нали? Вълк ли е? Бързай, бре. Там е хижата, нали сега? Детето е там. Мале, че са бебета. Вау. Това е толкова разкошно. Бебета. Бебе кон. Ай, гледай го машкара от зацас. Днеска си чекат кон и конете. Така. Бебето. Как ги станаха да такова да падат много. С краката назад дарита. Готов дарита просто. Но аз се чуда как да си слагам крака, че да не ме боли. Ева, то камъня. Това е много готино. Дядя Ньоче те му фалитая. Боже! Погледни, съвсем новородено! Не спирай обаче да не се чувства застрашен. Погледни му. Това е на няколко дена души, това сигурно няма и седмица. Чудо. Премести я планината, ти е у село репа да ядат. Като ще много ми стана киш. Как съм начетен интелигентен. Добре знаеш за какво става въпрос. Уху! Имаме участник, познал точните часове днес. Даже на по-малко от 11 км. Мам! Набут. Значи има и дете. Уху! Добре дошли! Добре, добре. Има ли едно дете? Има. Той спава 11 часа. О, супер! Браво! Значи вие сте успели да си починете. Страхотно разумно решение взехте вчера. Много добре си починах. Аз разбрах, че вие сте извървяли близо 40 км. 36. Последните стигнаха в 12 без 15. И добре, че ние това решихме за детето, защото просто... Да, било е страшно дълго, да. Ох, че е хубаво и детето ще си вида. Дани! О, Муцу. Здравей, Иван, как си? За 15 минути обядваме. Прекрасно. Добре. Ще ги оставя на моето семейство. Да си хапат. То си е като басейн, има заведение и се долева.